Усилията на любовта е книга, която разкрива любовта такава, каквато рядко сме готови да я видим. Не като внезапен порив или романтична магия, а като дълбок вътрешен труд, който изисква смелост, честност и постоянство. Стивън Грос, опирайки се на десетилетия психоаналитична практика, разказва истории, в които всеки може да разпознае собствените си страхове, бягства и копнежи. Показва какво ни спира да се влюбим истински. Завист, страх от близост, стари рани и как тези препятствия могат да се превърнат в ключове към по-зряла и устойчива любов. Пише с изключителна деликатност и човечност, превръщайки терапевтичните прозрения в достъпни живи разкази, които докосват и провокират размисъл. Напомня, че любовта не е интензивност, а близост, способността да останем до другия, когато е трудно, и да останем до себе си, когато боли. Усилията на любовта вдъхновява да поемем отговорността за собствените си чувства и избори, да се учим от болката и да изграждаме връзки, които не се разпадат при първото изпитание.